Проектът е за 5-месечен срок от 1 януари до 31 май 2013 година. Сдружение Младежи, образование и общество ще проведе безплатни обучения и семинари сред 60 младежи на възраст от 16 до 29 години, имащи за цел по-добрата им подготовка и поведение на пазара на труда. Искаме да проведем форум с представители на младежките организации, на бизнеса, на висшите и средни учебни заведения в Северен централен район за планиране, за да видим по какъв начин можем съвместно да насърчим младежката заетост. Във Велико Търново безработицата сред младежите е над 12%. От сдружението обаче казват, че в България има работа за квалифицирани специалисти, като глад за такива има най-вече за технолози, експерти в хранително-вкусовата промишленост, IT специалисти и инженери. Планирана дейност е подготовката и провеждането на информационна кампания. Тя включва изготвянето на плакати, брошури и транспаранти за проекта, 2 презентации на проекта и във всеки един от градовете Севлиево, Велико Търново и Горна Оряховица ще има по един информационен ден. Според членовете на сдружението, голяма част от младите хора нямат амбиция да се реализират в България и предпочитат работа в чужбина. Затова главният резултат, към който кампанията се стреми, е да подобри комуникацията между работодателите и безработните младежи.